Приятели, отново за нашата тема ще говорим. Негативите, магиите и родовите проклятия. Днес отново ще кача този път една изключително силна, интересна и мощна молитва и тя е свързана с това как да разберете кой точно ви вреди. Каква магия ви е направена и кой точно ви я е направил, така че ще бъде интересно след това да ми споделите в коментарите какво се е случило след слушането на молитвата. Когато върху един човек или дом има насочена негативна енергия, тя действа като мощен енергиен вирус. Тъй като всичко около нас, включително предметите и техниката, е изградено от енергия и вибрира на определена чистота, настъпват сериозни смущения. Основните причини, поради които животът и техниката започват да се рушат. Енергиен дисбаланс и вибрации. Всяка магия носи ниска и тежка вибрация. Техническите уреди, телефони, компютри, електроуреди, това са изключително чувствителни към електромагнитните полета. Когато аурата на човека е замърсена, тя променя полето около него. Техниката буквално изгаря или блокира, защото не може да понесе този тежък енергиен товар. Магията цели да свали вибрацията на човека до нивата на страха, гнева, безизходицата. В това състояние човек спира да привлича възможности и започва да привлича инциденти. Когато вътрешният свят на човека е в хаос, външният свят, работа, отношения, финанси, те започват да се отразяват, като започват да се разпадат. В окултизма се вярва, че магията създава невидима стена. Всичко, което изисква движение и прогрес, планове, договори, нови начинания, работа, удрят в тази стена и почва да се руши. Техниката, която е символ на комуникацията и връзката със света, често първа дава дефект като знак, че пътищата са прерязани. Едни от типовете повреди са гърменето на крушките и електротехниката, течове и водопроводи, проблеми с тях, счупване на огледала и на стъкла, блокиране на ключалки и много други. Това, което напоследък много често започва да се случва, не при един и два от случаите, с които работя лично, е едно невероятно духовно явление. В първите дни наистина е доста сериозно, когато почне битката и там, където има много тежки намеси на тъмна магия и духове, се случва нещо изключително. Сякаш от нищото, стаята и пространството, където се четат моите молитви, започва да мирише на тамян и на църква. Първата фаза, когато започнем чистенето, е съпротивата на негатива. Когато започнем да чистим тежък негатив, навлизаме в неговата територия. Първите дни той се активира, защото усеща заплаха за съществуването си. Това е неговият начин на самозащита. Опитва се да изплаши хората, с които работя, за да може да ги натовари физически или да ги накара да се откажат. Негативната енергия е като чуждо тяло. Когато дърпаш този енергиен трън, мястото боли най-много точно преди да излезем. Тук често се случва чупене на предмети, гърмене на електрически кружки. Имахме случаи дори за хазартна зависимост, където работехме. Там имаше много силно хлопане на вериги и много други странности. Протичане на бойлери, протичане на перални, разваляне често и при колите също. По всякакъв начин може да се покаже този негатив. Втората фаза е тук обаче божествената намеса, която е една от най-интересните и най-силните, най-силни като доказателство, всъщност, че ние борим негатива и се справяме с него. И това е появата на аромата на тамян или църква, сякаш от нищото. Това е много силен благословен знак. В окултизма това се нарича аромат на святост. Присъствие на висшите сили. Това означава, че нашите молитви са чути и в стаята са слезли светли енергии, ангели,
творци или духовни водачи, за да ни помогнат в тази битка. Миризмата на тъмян е доказателство, че ниската вибрация на негатива е била победена и изгорена от високата вибрация на светлината. Това е моментът, в който тъмното отстъпва място на святото и на светлината. Тук идва след това и третата фаза – подреждането. След като енергийният възел е развързан, физическият свят започва да го отразява. Негативът вече няма гориво, с което да се храни, той губи своята структура и почва да се разпада. Когато енергията в човека, с който работя в него и около него стане чиста, тя започва да привлича правилните хора, обстоятелства и решения. Животът просто започва да тече отново, но по правилния начин. Винаги казвам и сега отново ще кажа, когато усетите това присъствие на ангелите, на архангелите и на всички святи духовни същества, винаги благодарете. Това е вашата лична среща с вашите духовни пазители. Не се плашете от първоначалния дискомфорт. Той е просто знак, че чистенето е дълбоко и е ефективно. Запазете тишина. В такива моменти е добре да останете в мир със себе си, за да може новата чистата енергия да се закотви във вас. Отново искам да кажа, защото често ме питате на лични съобщения, защо плачете или започвате силно да се прозявате при слушането на моите молитви. Плачът, това е миенето на душата. Сълзите са физическият начин на тялото да изхвърли на събрания стрес, старите обиди или родовата мъка. Когато вие слушате моят глас и молитвата действа като ключ, който отваря бент, зад който са стояли блокирани емоции с години. Силното прозяване. Прозяването в духовната практика е един от най-честите признаци за изчистване на енергийни блокажи. Когато човек се прозява интензивно, тялото му буквално изтласка старата застояла и ниска енергия, за да направи място за новата чиста светлина от молитвата, която слушате. В много традиции дори прозяването е сигурен знак, че изчистват уроки или чужди негативни мисли и намеси, които са били полепнали по вас от много дълго време. Другото, което често ме питате е защо имате толкова интензивни сънища, особено хората, с които работя лично. Когато работя лично с някого върху толкова дълбоки нива, като черни магии или родови проклятия, аз буквално раздвижвам дънните води на неговото подсъзнание. Сънищата са мястото, където духът и материята се срещат и затова те стават толкова интензивни в процеса на изчистване. Ето защо хората, с които работя лично, преживяват тези нощни битки. Подсъзнателно прочистване или духовен детокс. Когато молитвите ми започнат да разбиват негатива, той трябва да излезе от някъде. През деня логичният ум го потиска, но нощем защитата пада. Изхвърляне на шлаката. Сънят е филтърът на душата. Интензивните сънища са начинът на психиката да обработи и изхвърли енергийните боклуци, които вече ние сме раздвижили. Често хората сънуват кал, мръсна вода, насекоми или много други тежки сънища, но това са знаци, че негативът физически напуска енергийната им система. След време те се заменят с много по-красиви и щастливи сънища. Сблъсък с пазителите на магията. Тежките негативи често имат свои пазители, демонични енергии или ниски астрални същности, които не искат да си тръгват. Кошмарите като съпротива. Когато чистя някого от тези сънища, същности се опитват да го изплашат съня му, за да го накарат да спре работа с мен. Това е последната им отчаяна битка. Много често хората сънуват, че аз или някаква друга светла фигура ги спасява или им помага в съня. Това е не само моята енергия, но това е божествената енергия, която ги пази по време на прехода. При изчистване на карми, родови тежести, сънищата често стават пророчески или ретроспективни. Човекът може да сънува пред цели ситуации от миналото, които са корени на проблема. Така духът му показва какво точно се чисти в момента. Тези сънища помагат на човека да разбере истината, която досега е била скрита от магията, негатива или от някаква друга негативна
промяна. Тук е много важно да знаете, че не трябва да се плашите от тези странни сънища. Това е просто измитане на къщата. Когато сънят е интензивен, значи чистенето е достигнало до най-дълбоки нива. Тук винаги казвам, че когато приключа чистенето с един човек, накрая поставяме Божия защита. И наистина е точно така, защото все повече хора, с които съм работила, ми разказват как по някакъв начин са се срещнали с хората, които са им вредили, но те сякаш са оставали далеч от тях. Просто са си тръгвали без да говорят с тях, без да имат нищо общо, защото когато светлината влезе във вас, в дома ви, в семейството ви и в енергията ви, тъмнината повече не може да ви доближи. Това също е много важно да го знаете. Нека сега започнем с молитвата, а след нея ще ви обясна за какви знаци трябва да внимавате през следващите няколко дни. Не забравяйте да споделяте в коментарите как се чувствате и днес искам да кажа още една добра новина. Миналата седмица една жена се свърза с мен с много тежки резултати. След скенер тя е болна от рак жената. Бяха и назначили дори нов скенер, тъй като резултатите определено бяха доста притеснителни. Написахме една молитвичка, която тя чете, разбира се, с вяра и с уважение към Бог и към духовната сила. В понеделника и беше направен новия скенер, в срядата получих в началото едно странно съобщение от нея. Просто ми беше написала, докторът стои и се чуди. Първите моменти не можах да я разбера, след това и написах какво иска да каже с това и тя каза, че резултатите от скенера, от вторият скенер, който са излезли, са много, много, много по-добри от тези, които са били 3 дни по-рано. Така че да, аз съм изключително щастлива, защото наистина за мен битката с такава болест е нещо много важно и лично и винаги когато ми казвате такива хубави новини, наистина ми носят огромно облегчение и радост. Така че не забравяйте да ми пишете, ако имате нужда от молитвичка, когато имам възможност, ще ви я напиша, ще ви я изпратя, за да се преборим с тази болест. Благодаря ви. Сега нека започнем с молитвата. Молитва за разкриване на окултни намеси и разбиване на тъмнината. В името на Всемогъщия Бог и Неговата непобедима светлина, аз заставам тук с пълна сила на своята вяра. Господи, призовавам Твоят огън да слезе и да изгори всяко було, всяка маскировка и всяка лъжа, която обгръщат моят живот. Заповядвам в Твое име. Нека всяка скрита магия бъде осветена. Нека всяко вкоренено проклятие излезе на повърхността. Нека всяка демонична сила, която се крие в сенките на моят род или моят дом, бъде принудена да разкрие своето присъствие и своето име. Господи, моля Те, ако има предмет заровен или скрит с лошо намерение, посочи ми го. Ако има човек, който се усмихва в лицето ми, а тайно ми прави злини, разкрий ми го. Ако има кърмичен възел, който ме държи в застой, дай ми знанието как да го развържа и да се освободя. Нека тази нощ умът ми бъде отворен канал за Твоята истина. Нека сънят ми бъде толкова ясен, че да няма място за съмнение. Нека тялото ми реагира със силен знак, когато се доближа до източника на злото. Аз разсичам тъмнината с меча на Твоето слово. Нищо скрито няма да остане неразкрито. Нищо тайно няма да остане непознато. Аз съм светлината и светлината е в мен. Истината ме освобождава сега. Амин. След тази молитва отговорите могат да дойдат много рязко, чрез скандал с човека, който ви мисли зло или ви прави злини, чрез внезапно намиране на странни предмети или чрез изключително реалистичен сън. Много е важно да бъдете готови да видите истината, дори и тя да е болезнена за вас.
реакциите на околните. Това е един от най-честите знаци, когато светлината на молитвата освети скритото зло. Може да усетите внезапна агресия. Човек, който тайно ви мисли злото, може необяснимо да ви сопне или да започне да се кара с вас, да прояви нервност дори във ваше присъствие. Може да започне някой, който досега ви е бил пръв приятел и много близък, изведнъж ще започне да ви избягва или няма да може да ви поглежда в очите, когато говори с вас. Също така често се случва човек, който е направил магията или е поръчал да се обади случайно, в кавички, веднага след молитвата, за да провери как сте, защото енергийно той усеща, че защитата му е пробита. Физическите знаци в дома и във вещите, тъй като молитвата изисква разкриване на скрити предмети, трябва да се обърне внимание на намирането на чужди предмети. При почистване или съвсем случайно можат да изкочат неща, които не са ваши. Конци, игли, сухи цветя, монети, възли на необичайни места и много други. Предимно те се крият под прага, в джобовете или зад мебелите. Проблеми с бравата на входната врата, прага или звънеца. Това са местата, през които енергията влиза и излиза. Домашните ви любимци могат да започнат да лаят или да мялкат в празен ъгъл и да се държат странно. Растенията ви в определена стая могат внезапно да започнат да увяхват. Не се очудвайте, това всичко са знаци, че сме засегнали негатива и той започва да излиза. Телесните сигнали. Свиването в стомаха. Ако при мисълта за конкретен човек или при среща с него усетите остро свиване в слънчевия сплит, това е директен знак от интуицията. Втрисане или горещи вълни. Когато се спомене тема или име, което е свързано с негатива, тялото започва да реагира енергийно. Тежест в тила. Често усещане за натив в задната част на главата показва, че има външно ментално влияние. Някой се опитва да контролира мислите ви. Синхроничности и случайности. Чуването на информация. Може случайно да чуете разговор на улицата, да видите заглавие в интернет или да попаднете на видео в TikTok, което да съдържа точното име или ситуация, за която питате. Изведнъж излиза информация от трети лица за неща, които са се случвали зад гърба ви. Тук е много важно обаче да не бързате да обвинявате веднага, а просто останете в мир със себе си и събирайте тези знаци като парчета от пъзела. Когато 2 или 3 знака посочват в една и съща посока, истината вече е пред вас. Надявам се, че съм ви била полезна с тази информация. Отново казвам, за всеки, който иска да работи с мен, може да ми пише на лични съобщения или да се свърже чрез мен през Viber. Аз съм качила абсолютно всичките си възможности за връзка с мен, както в YouTube, така и в TikTok и в Facebook профила ми. Благодаря ви отново, че ме слушахте и чакам с нетърпение да ми разкажете какви са резултатите и какво ви се е случило след слушането на тази молитва. Там, където негативът е от много дълго време, препоръчвам да се слуша минимум, поне само вечер, минимум 21 дни, всяка вечер без да пропускате. Благодаря ви отново и до скоро!